че и тази година приехте нашата покана и пак сте отново тук сред нас. Народно читалище Христо Ботев, 1928, село Столетово, община Карлово. Vale, okay. Я елате тук да слагаме софрата, че днес е сирни заговизни. Голям празник, който се тачи от целият български народ. Майко, го сложа ли, Ваня? Слагай, дъще, слагай! А пък Иванка дойде да донесе сиренето и яйцата. Аз тук не мога да ги снимам, те са на седи. Ти ще донесеш вареното жито, защото днеска и варено жито се яде. Може ли да снимам? Сядай. Айде сега аз да сложа питката и халвата, че днеска най-важна е халвата, а на днешния ден с халва се камка. Много, че пречиш на хората с видео. Мале, Димо, айде идвайте, че софрата е сложена, пък и кушиите може да дойдат. Да седнем, да заговеем, от утре вече няма. Сега първо трябва да притъгим трапезата. След това да си вземем почва. Айде, прощавай, мале, каквото било. Айде ще! Бог да ти благослови! Давай, мале! Бог да ти благослови! Ти проща, както аз